Що бе, някой път ти е на 0, за да не ни взима аре. На 0? Да, на 0 купи. Сега примерно, брат, не знам. Фърнс. Кога съм играл с Фърнс? Пърл, това е пърл. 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 Виж, аз примерно искам да бъдем с... Знаеш кой искам да играя? Кой? Много искам да играя с Гъз, защото... Да, не съм го мислила самото. Чуй сега те кажа, тук има стари И да, World Champion Гъз. Едната. Мишо, обърни внимание от ученика да ми и че му каже на майка му това. Видео! Че наша обис. Видео. Да видиш и за пари учебен ден, това. На бутия чура. Извинете, зрители. Моята баба много... Това не го качва, това. Да, Няма да го кача, няма да го кача.